Монстре, къв е тоя геврек? Тази малко прическа! И тези пан... Това е женско, бе! Чакай, защо прическата е бъгнала така? Трябваше само опашката отзад да се вижда. Оле, Боже, господи. Имам някаква трета глава, четвърта глава. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в днешният епизод на Roblox, където ще играем Doors. И както виждате, аз вече съм с моите два UGC предмета. А именно горнището и панталонките. Ако ви искате да се здобиете с тях, линк ще оставя долу в описанието. Освен това, може да влезете в моята Roblox група, защото скоро ще имаме и Roblox игра. Така че, ако искате да сте едни от първите, които ще я цъкат, влезте в тази група. А първите 50 човека от вас, които ми изпратят снимка, че са си взели тези предмети, ще ги добавя в приятели. Вече един получи своята покана, така че остават още 49 места. А сега, монстъре, идвай да започваме. Тук е соло. Ето тук. Раз, два, три. Ба-бам-бам-бам-бам. Мале, от толкова време не съм играл Doors, че... Мага. Мага, имаме пари, ще купим ли нещо? Ама то защо е още first person, искам да търт. Добре, ще купя доста неща. Ей, така да се поглезям. Радам... Аз ще те поглезя. С шифт се кляка, да знаеш, да не забравиш. Отваряй. А ти не можеш ли? Ми, в тебе ключа. А в теб не е ли? Аз като трябва... взема и ти го получаваш. Чакай, събирай всичко. Оба. Кеш. Чакай, стой, виж вас. Ева, виж ко намерих. Нещо много се добавя. Вау, лъжец такъв. Как в тебе ще отидат парите? Трябва да идва с мен. Какъв е тоя куфър? Що не мога да го отворя? Никога не си могъл. Аз и не съм се заглеждал. Оставам ти едната стотинка, за да взема по-голямата цифра и нищо нямаш. Майка ти. Не барай. Монстър, изтърваш шкафове. Ще ги вземеш. Така, о. Чакай! Пета, надолу! Ела! Не бе, там, айде, трябваше ли да отваряме? Това не е нумерирана, тук имаш съдък отзад. Ти не взеш перц, нали? Взех бе, чакай! Шперц! Добре. Ти ли го взе? Не, ти взе шперц, аз взех една. Как бе, аз използвах един. Нямам шперц в мен. Добре, аз имам два, да, ама не помня с колко бях. Изчакай ме, бе! Явно, ти като си купуваш перчове, в началото получаваш два, така че... Маугли такъв, гледай го. Приличаш ми на то, дето продава геврети на плажа. Само дето съм три глави. Осем. Така, отваряй всичко, отваряй. Давай да събираме айтеми. Тук е ключа. Взех ключа аз. Отлично. Да, супер. Оле, стори ми се, че мигна. То мигна, просто не е чудовище. Добре, ти казвай, ако нещо стане, че... И двамата не сме цъкали от време. Вече е късно да стане. Да. За сега знам, че е късно за тази стая, но за... все пак. Естествено. Лепенка намерих, ако тая бот си не паяче. Ставам отворен шкафа с лепенка. Бе, то друго да не те боцне. Паячето е добре. И това е. Идвай да отключвам. Че е 2 секунди. И аз стои тук, напишачната машина, боли да напиша. Да, напиши, че си слаб. Стая номер 9. Внимавай какво говориш, че да не се окажа наистина слаб и добро. Още един шперц взех. Ама дай на мене някой иде. Аз от тебе не видях какво взимам. Ама не граби като полудял. Чакай да светна, че... ти имаш с какво да светиш, аз не. Идвай насам, идвай. Давай да излизаме по-бързо от тука. 11, готово. Добре, почивка. Натам е, на тук няма нищо. Мале, в това мазе от кога не съм слизал? Мисля, че е тук. Тук е. То няма къде, другото беше заключено. Да, айде. Вой, как го изтрапа. Абе, да се знае, със сила трябва. Движенията са станали по-реалистични. По-плавни, не по-реалистични. Аз какво да не се лашкам толкова, колкото камерата ме лашка в момента, така че... Ка. Не, това за стотинки. Ей, тъпа, при мене, няма нищо.
Няма ли да ни подгони някой звертак? Не знам. Гле. Всичко е спокойно, няма проблеми. А, има проблеми. Внимавай. Аз съм тук. Ехо? Не чувам нищо. Идва. Влизай. Влязо, влязо. Добре. Хайде го шумире. Изчакаме сега. Оле! Нема една запалка. О, взех много кинти. Вас се осветявай ми, че нищо не виждам. Супер, супер, супер. А, търсим ключ. Батерия намерих. Батерия намерих. Абе, не на къде? Насам. Батерия вземи. Идвам къде? Тука при мен. Добре, шефе. Не ми се карай. Аре бе, една запалка няма да дадат тия. Немай да не влезеш в грешната стая само. Чанги лези. Оле, колко пари? Ти колко имаш? Не, 270. Добре. И 5. Нема. Аз съм с 450. След тебе съм, защото нищо не виждам. Ти ще отидеш откъде дойдохме. Не, а тука сме. А. 16, 17. А, не гледай! Той... Погледнах малко. Той аз. А, търси ключ сега. Аааа! Ко? Бата им... Не видях, че имаше такова! Ще... Някак си оцеля обаче. Стига бе, човек, аз от... А, мене същото ми стана! Я давай да вървим напред. Ох. А, Васе! Отваряй ги тия. Мога да има ключ. Аз съм на едно кръв. Бе, аз го отворих пред... Айде... Дупе, дупе, добре. Дупе, дупе, даф! Преди да направим вторият опит, имам една страхотна новина за вас. Както знаете, аз, Готио, Зинк и Алекс Язов сме част от Odyssey Pit Crew. И целият екип ще направим един огромен завършек заедно, а аз ще се изправя срещу Готио. И ще тестваме всичките монитори от G6 до G9. А един от вас ще може да спечели чисто нов Odyssey OLED G6. Жестоко ви завиждам, че ще имате тази възможност. И понеже много ви обичам, ще ви дам една подсказка как ще имате по-голям шанс да спечелите. Ще има въпроси, свързани с мониторите. Така че ще ви оставя линкчета долу в описанието към видеа, от които ще може да разберете максимално много за тези монитори. Елате на стрима на 18 юли от 19.00, за да се забавляваме и да си спечелите тази готина награда. А сега да се връщаме към играта. Имам 75 стотинки. Милионер съм. Така. Милионер в сребърно. Мхм. Не парай бе. Как да не парам? Пропуста ги, добре. Аз го затворих нарочно. Аз го оставих. Ти си капунгер просто. Мислиш, че аз не виждам всичко. Аз виждам всичко. Как си по-бърз от мен? Pay to win съм. Ман. Ти тичаше по-бързо от мен някак си. А, не гледай! Погледнах за милисекунда. Пак как съм ми се парите? Цъках. Ми отдалеч. Имам по-дълги ръце. Крадец. Седми номер. Добре, чудовищата сега започнаха от по-рано. Ще загреем. Ние преди твърде такова чил беше. Айде! Успя да се вратна. Айде, а, шадла. Ама само окото ли ще излиза, бе? Това е 10. Между другото най-гадното. А, изпусна запалка, мизерник. Дай ми я. Няма, взех я. Къде я видя тази запалка? На масата беше. Мах смисъл преди ми да си взема стинките. Пива така да взимаше хората. Насам. Насам сме. 11. 12. Внимавай. Там горе има такова, ако имаш перц. Нямам. Откъде да имам? Къде? Да знам откъде. 13. Къде айде. Мой при запалката да имам. Обикаляй. Къде бе? Ясната страна. Внимавай само да няма надписани вратиче. Да. Ма предния път заради окото не можехме да се въртим. Да. А тук има снимка на кулата, да не се апдейтва ли нещо по интериора? Възможно е. А, лепек. Ай, няма ДСВ. Търсим ключ. И аз го намерих. Браво. Така. Тук е празно, празно. Пари. Брат, ама не ми трябва толкова пари, колкото взимам. Аз сега между другото взимам повече пари заради това, че съм с премиум аккаунт.
колко повече пари взимаш. Ми би трябвало да взимам абсолютно всичко, ама всъщност не знам дали то нямаше премиум в роб, а, в Дорса. Де отделно. Не съм сигурен. Не знам. Щото трябваше да си зарадя малко робъкс, за да си взема моите неща. А, търси! Търси! Брат! Връщам се назад. Кардероб! Тихо! Кажи като идва. Идва. Оле майко! Ай, чакам те напред! Мали, мали! Пред, значи свобода. Сега ще тичаш по-бързо. Върви се, не виждам. Е да виждаш, не, ето. Нямам нищо след къщо. Напред, на другото. Ето. Мале. Око. Мале, оф. Не, отваряй толкова бързо, не си държах мишката. За малко да ми набия демич. Така. Много очи, бе. Много очи, много чудо. Гледат ни, гледат ни. Вюари. Чакай сега. А, към 21. О, колко пари! Майната те! Към 22. Само че... Добре, ти отиде на повечето шкафове. Тук ай, няма нищо от тях. Еее, ти лут ли си? Това е 23. Нито едно килче дори. Трябва ми запалки. Аз имам запалка, ама то... Знам, на мен ми трябва. Гардероб, гардероб, гардероб. Имаме си гардеробки. А, среща. Добре, изключия. Иде. Така. Супер, тя нали знаеш, че ти подказва за чудовищата по-напред. Да, знам. Към 26-та. Аз ще я паза за... О, шефското място! Ти гледай, при шефа аз ще гледам в сейфа му. Добре, аз витамини. Е, нищо не намерих. А ти всичко взимаш, брат. Витамини за по-бързо бягане. Ключ взели? А, не. Той е да това, намери го, намери го, намери го, не. На столчето беше. Може. Оп. О, виж какви нови картини, да, да, добавили са в интериор. Ай си, очи. Тука? Ай, ще пусна, за да виждам. Ева, Васе, чакай да ограбим шкафовете преди да... То не е тука, май. А, 300-та ли и бях? Да не се пипнеш в огъня, защото миналия път си изгоря. А, да, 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 да. Много кринч. Чувам стъпки. Ей, нищо няма. Това са пуканки, пукащи очички. А, това е точно добра тата. Ама чакай, тука може да има нещо. Може да има някой лев. Има сандвич. Сега ще видя. Ее, тотален скам. Василе. Трябва да научиш как работят интериорите. Когато сме в тази стая, само да, тука да, добра тата. Да, само ракия има и бурета. Не, само, само добра ракия тата, и... има шкаф, ако има шкаф. Такова. Гели, сега ще вземе, нали? Айде. Yes. А 31 трябва да търсим. Абе не, баре, бе! А, има много такива. Ба, очички от кога пукат? Не знам. Преди не пукаха толкова. Никога не са пукали като цяло. Намери ключа най-вероятно. Аз съм намерил ключа, да. А, добре, събери парите тогава. Естествено. Айде. Между другото... Хора, помните стаите с А1000, нали? Може да ги направим някой път пак. Това между другото е най-тежко изгармелия клип с най-скандални статистики, които съм правил някога. Ай, отваряй. Отваряме. Така. Към 35 тичаме. Или ей сега по-скоро. Май тука беше. Сега ще тичаме. Да, щом няма очи. Е, и в съндъците няма нищо, една стотинка ще взема. Аре бе. Шефе. А, може да е следващото. Ага. Излезе. Айде, вас се казваме си ляво дясно. Добре. Да не стане грешка. Да не стане фал. Крауч. Питър Крауч. Знам, знам. Питър Крауч и казах. Да. Уникал. Напред. Добре. Бате, то ме настига. Напред сме си още. Отлично. Още... напред. Къде, напред сме си още. Ай, то мина. What the fuck? Май да не те пипне някоя ръка. Аз го минах. Добре. Иде, Васе. Ай го и монстър, айде, да иде малко бюс. Закъснение. Чувам бюс мръсен. Да, защото ми имах на огъня. Хорех там по-бавно нарочно. О, тази врата откъде се отвори? Ай, слизай ти. Чакай, бе.
Нали не мога да държа през цялото време тази мишка, какво искаш? Аз ще се налия с малко вода. Не, този вода не е наливане. Аз няма с какво друго. Това ти е проблема според мен. Е, извинявай. Усмей да тръгнеш нататък и да ме зарежеш тук в този канал. Ето в канала не мога да чудовище, така че си сейф. Това нали го знаеш? Да, но аз ще тръгна да излизам и няма да разбера, че... Аз ще ти кажа. А, към, дали? Към 40 е... Към 40. Еде по-бързо, 40. Добре, 40. Чудовище. О, идва зверкин. Стой. Хареси си нещо? Идва. Оп. Добре. Какво викаш да си харесам? Гардероб. От Икеа. Или Виденов. Не, Виденов не препоръчвам. Виденов. Не, Виденов. Гардеробите в TikTok дет се разпадат. 43, бе. Много празни стаи нещо, бе. Добре, почти стигнахме 50-ката. Да. А то наистина празно. Някой ги ограбил според мен. Кери, къде тръгна тоя? Където трябва. Какво намери? Нищо. Браво, ясно. Дори стотинка нямаш. И при мене. Тя верно някой ги ограбил. А, надясно сме. 4 стаи? Още на бягане ли? Не. Просто дълга празна просто... стая. Коридорче. Аз си отивам за предната стотинка. Ей, вау! Колко пари имаш? Чудовище. Идвай, гърми, ще гърми. Ето къде е чудовище. Аз съм... Влизай под леглото. Чакай. Влез, вихаре. Вихаре влезе една милисекунда от смъртта. Мамка му. Усетихте. И... Готови сме. Стой, да. стой. Абе, тапанар. Виж, този върколак. А, витаминки, земи ги, аз ям. Да тичаш по-бързо. Браво, мерси, че ми остави нещо. И... Гранде мини финале. Стой този сега. Картички. Гери, не ми отвари. Стой, приятната част. Така. Сега, нали знаеш как го правим? Знам как го правим, да. Добре, айде. Аз ти диктувам докато се крия, ти го отваряш и после аз се измъквам. Аз събирам книгите и ти? Крием се, събираме книгите и просто се да. Записваме. Аз съм надясно. Добре. Оп, уно книга. Една книга и от мен. Айде затвория, бе. Две. И при мен две. Той идва към тебе, май. Той не мога да идва на най-крайната част, нали? Не се го направи. О, не, чакай. При тебе. Да. А! Изрод. Тука някъде има книга. Добре, две книги. Но, моли... Аз събрах доста. Моля се, успокой малко, е. Качвай се горе. Чакай. Трябва да взема белет. Тебе точно. О, не, аз съм дед, май. Не дей. Живей. Брат, той ме зяпа. Той ме зяпа. Внимавай. Ама той няма ли да се качи горе най-накрая? О, не. Качи се. Отлично, най-накрая. А, не, слиза, бегай. Чакай, брат, че не знам на къде иска да фане, той е пям. Монстъре! Дам. А, вземи това и ми го прати. Чакай, че е при мен. Добре, аз почвам да събирам и горе. Добре, ти е при теб. Какво искаш? Да събираш. Качи се горе. Да ми изпратиш листа с... Да взема ли листа? Oh shit. Май ме чу. Взимам листа. Да, чу ме. Чакай малко. Две хартийката съм я взел. Кажи като искам да искаш да ти казвам. Ти ми я прати в Дискорд. Ох. Не стои до тебе да се скрия въгълчето. И аз ти казвам кода. А, значи... Кода е... Млъкни, стой! 9... 2... 0... Можеш и да ти го диктувам. 3...
И едно го нямаме, аз ти казах. Добре, добре, чакай. Е, не, сега ж мисля, че тук при мен е мога да има някаква книга. Само трябва да се разкарам. Намерих я. Добре, какво е? 7. Ау, много гаден код бе. Еми готови сме. Добре, отваряй. Чакай, чакай, кажи ми като е при тебе. Той май сега ще дойде да ме такова мене. Качва се горе, да, качва се горе. Пак ли ще ме захапеш? Бате пак! О, не. Чакате пред гардероба ли? Да. Добре, маха се. Брат, не се махна! Оле-ле, ти като каза махна се още поне 7-8 такива. Кажи ми като е долу. Да, да, ще ти кажа като е долу, но той си те чукали просто. Трябва сега като приключим да се изкъпиш. Бъгна. Да, виждам, че не се е махнал. Абе, Арен, чакаш, какво да малко да го накарам да дойде. А, прескочи стената! О, той избесня. Добре, завъвеждам го. 9, 2, 0, 3. Монстър, идвай! Добре, ама той, той вече мога мина през стени. Добре, аз го отворих. Добре, излез. Тук не мога ме изяде, нали? Добре, аз съм вънка. Хе-хе, гадно ли те? А! Той затвори вратата, да знаеш, трябва да си го въведеш. Как се... как е кода? 9, 2, 0, 3, 7. Чакай, чакай, ще ти кажа кога ми го кажеш. Милия монстър. Бава се! Той тича със спринт! Оле-ле! Скри ли се? А, то го изядаха. Пъкъпнах един път. Аз жив е. Майка ти, много избързах! Еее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 ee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 e
затвори вратата. Карай като се затвори вратата. Той директно тръгна на лъж към мен. Човек, за 5 стотинки! За 5 стотинки не ми стига да си купя кръст! Пич, той вече знае автоматично къде съм, като се затвори вратата. Направи, измисли ли се до задниците? Трябва да се върна. Дали ще мога да се върна до тука? А, какво е това? Why not? Да, виждам! Монстър, чувам нещо. И аз чувам нещо. Моля ти се, 5 стотинки. Пате, 5 стотинки искам! Защо няма 5 стотинки? Сега ще ме накарат да се върна до... Дано мога. 55. Мигна между другото. Да, знам. Близи. Към 56 съм. Ще ти помагам да ги броиш. Стотинки, добре. Връщам се да си взема това. Кръста ще ми е от много голяма полза. Така е. Мале, сега ще ми свърши осветлението, брат, докато... Аз имах свещ зелия. Не, те ти умря отзад. Не можеш да се върнеш. Всъщност можеш да се върнеш. Заминал е той. Напуснал е. Тя са направили всичко вече да не мога да го читваш. Е, той преди май не можеше, не знам. Не, преди можеш да се върнеш 10 стаи назад и да си ги вземеш. Ясно. Сега на къде бях? А, тук наляво. Вместо да измислят някакъв мод, балансират това. Защо? Просто измислете нещо по-трудно. Нали? Пари. А най-лошото е, че имаше батерия, а аз нямам... Такова. Фенерче. 57. Добре. И сам, войнат е войн. Абе... 58. Това е така, но сам умира по-лесно. Знам. Ще ми е много трудно сега накрая. Ако стигна до края. Залагам 80 и някоя. Па много залагаш, бе. Между другото, това като го каза на европейското, много хора спечелиха от залозите за Испания. Лад, каква е та врата? А, тя е на там, да. Тя е за шпец. Да, ще трябва да... Не. Те и двете водят насам, окей. А не е за шпец, това е от става обикалящата. До къде стигнах аз?
Споко, просто заобиколи тия гардероби. Ама пич, има две врати! И двете водят до тука. Не! Ей, това е другата. Чай, трябва да намеря ключа просто. Тази за тебе е другата. Остар, ти знаеш къде се намираш? Искам да те питам. И знаеш къде се намираш, бе. Има! Така. Е, са тази отляво, е тази, от която щеше да дойдеш от другата страна. Да, ма напред, абе. Ти наистина не знаеш за къде. А, ти говориш за тия две врати. Оп, да, не, да, няма значение. Аха, са сетиш. Трябва да намеря ключа просто и на него си пише. Така е. Но аз мисля, че 59-та трябва да е. Той внимай като той пареш. Стрит! О, не! Мале, тя си измислили всичко. Еми аз доколкото се спомням, трябваше да е 59 следващата, така че залагам на това, пък да видим. Оп! Добре, не ме изяде нищо супер. 59, сега сме към 60. Което е напред, то на друга ден няма. Отвориш шкафовете. Да, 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 да. Нега ти мъката за този шкаф. А, паец! Ну паец, ну погоди. 61. 20 стаи, умираш, Васе. Добре. О, тъмно. Лошо. О, в мазието ли трябва влезем? Така поне е по-спокойничко. А, за палчица! Така. Та, тук е по-спокойно, ама сега докато намеря ръчката... Дано е тук. Моля да видя през стената? Не. Ей, ти пък. Пате! Аз сега ще изгубя запалката. Е, тук е вече. Няма къде друга да дай. Аха. Не. Честито. На някакво хиперлесно място и си я изпусна, защото не си я гледам на стене. Вариант е да изчакам да светне. Не. Ти почти я намериш. Нямаш други пъти, освен сама. Почти я намерих и запалката почти ми свърши. Надясно. А, добре. Да, някъде в другата стая. Нямам думи. Ето, то свети вече. О, някъде вау. До по-дали е била точно. О, да. Лева си е. А, what? Там е. Ага ти на чуканото място. Чакай, че тия малките... Къде му е? Айде, айде, минавай. Виждаш дупкиша? Пари, пари, пари. Так, ето. Ръчката дръпни. Колко ти остава в запалката? Ми, половин чертичка. От три половин чертичка ми остава. Смисъл... А, те са три, на мене от една половинка ми остава. Към 63. На здраве. А, мерси. Ей, такива стая, ако също ще стигна без проблем до 100. Да, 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 да ти даде 15 такива подрета, ако искаш. Мигна ли? Мигна много леко. Оп, ето го. Това беше някаква битваща мигня, защото това беше... беше доста тази. 65-66 трябва гоня. О, не. Защо ми излезе? Това някакво ключе беше, видя ли го? Чакай, не. 65. Оле, майко, аз го погледнах леко. Ама, наби ли ти демич? Не. 67, скоро ще тичам. Ей, то директно тръгна. Влизи, влизи, влизи. Споко, бе. Така. А, аз не го видях, what? Мина си. От тази палка вече едва ме пали. Моля ти се. Ето, няма да ти дадат никакъв шанс. А, с къде? Не мога да ти кажа. 68. Айде на 69, а дръскотини от изрод. 70. Има диаманти. О, кеш, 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 кеш. Та да, ама трябва и магазин. Ето ти магазин. Болница! Дано има кръст. Бе, дано да има запалки или някакви видове осветления, че... Малко хил, добре, лепя се. Тука. Не забравяй, че вътре в унава стая ще има много, така че... А, ти не мога да отключат, не купи ключа. Уу, верно бас ключ. Ай, що не го купих, бе? Ти що не ме сети? Психопат! Аз не си го купил. Ми... А, ай за тази стая.
Не! Това ти е най-важната стаза, игра. Да! Да си взема цветето за хил. Ей! Еми, ай, че ще играеме на... Така ли, ще играеш на... Какво станаме? Не можеш под леглото, мига! Чакай малко. Скри се, бе! Чакай, бе! Добре, бе, не видях, че имаш гардероб. Стой. Буба! What the fuck? Явно е мигнал от друго, айде влизи. Не идва. Искаш еров едно, а? Ама не идва. Изтри се! Сине, параноята не помага. Чакай! Чува се нещо, кълна се! То се чува, ама не е чудовището. Като кацаш самолета. Да, знам, чувам го. Така. А, то стаята ми светна. И двете светят, 72 си. Така ли, добре. Само че аз ще трябва да потърся запалчица преди това. Да, това е угасно. Аха, ще търсиш, ама като не намираш. Нищо от това поне осветява. 72-то насам съм. Паяче ли? Да. А тая тука няма ключ, мога да я отворя нея? Да, мога да я отвориш, да. Кеш, нищо нямаше. А защо не го чух това паяче, бе? Айде насам. Това как се минаваше? Ходиш напред. И после те спалваше и трябваше да бягаш. А, или просто... Да, седи се, седи. Върни, браво. Чувам го на газа ми. Аз не го виждам. Не мога ти помогна. Ау! Аре бе! Не мога ти помогна, човек. При мене си просто обикновен ходещ човек в стая. Ай, сега май умрях. Добре. Стигнах до края, стигнах до края! Виждам го! Аре бе! Браво! What the fuck, брат! Сърцето ми спря тука. Е, реди картините и малко по-чуната стая. Да. Аз и знаех, че имаше някой, който не помня как се минаваше. Потнах се тука. 74. Но там не би трябвало да има чудовища. Чувам някакъв, който прави нещо. Да, скоро ще се напикая. Ама ще го мина не, преди не го да се случи. Дискотека? Тежка дискотека, 76. Ей, сега трябва да бягам вече. И сега е по-бърз, и знаеш какво мисля, че използвам витамините? Отвори си шкафа. Не, дали не ги използвам тия витаминки? Изчакай го бе, ако те настига тогава. Ако викаш се спъна, добре. После ти трябва... Маре! Едно в едно! Изрод такъв! Айде, Жорко! Той между другото не е по-бързо. Първият път, така че... Направо, аз ще опитвам да гледам, ама съм много близо до тебе, ти му виждам. Да, не мога ти помагам. Добре, лести са. Сега май са по-лесни стаите. Да, сега има повече видимост, ти е по-лесно. Е, тия са по-гадните, са шкафовете. Наляво, да. Така. Би трябвало да приключи вече, ето го. Добре, давай, не е близо до тебе. Ще взема и парите даже. Още не е в стаята ти. Айде бе! Залягай, бавняр! Леко да не отвориш и да не те подгони нещо, отворих. Да разбереш. Това свети в червено, какво става? Просто като злодея от другата страна. Добре, тук съм право напред, това го видях. Идва! Споко бе! Аз да ти кажа, бото не чуеш. Чу го. Така. Ей, зълко шумир. 87. Братец, нищо не виждам. Май ще стигнеш до почти финала. 88. Това ще не кажа 90, кринч. Нещо, има! Къде е? Пълен мак е при мен, не виждам. Добре, светлина! Тази е чил.
Тази между чулах. Другото сега, да стигнеш до стотната, знаеш, че е по-трудно, отколкото да минеш самата стотна. А, не, напротив, стотната е трудно за минаване като соло. Последните четири... Как бе? Са изключително трудни. Те как бяха? Е, тъмно, има капани, а ти нямаш шестетина. Да. Чудовищата се забавят хипер много. Да, те няма... можеха... Може да идват и чудовища. Е, да, идват чудовища, идват много бавно и бъркащо. Ох, трън! Дай капана. Аз гледам назад, ако се спавя някой звер. Идва! Хе-хе! Предвидих те! Павлът си е много близко. Така. Нищо, чакам! Не дей да чакаш, че тия черните ще се спавнат и ще те ухапат. Отвори се, давай, влизай в следващата, бързо. Трой до шкаф. Тихо. Добре, не би трябвало да има вече. Чакай. Мина бая време. Тръгвай. Виждам. Чай да светне малко. What the fuck, брат? Какво правиш? Нищо не виждам! Отвори се. Добре, седи до гардероба. Чакай, сега тук със сигурност идва. Така. Той. Аз не знам на коя стигнах вече. Ара, бе, къде са чудовищата? Няма. Давай. На коя съм? На 94 съм. Шет. Трън. 96-та, 98-та са много опасни. Така, врата. Добре. Чака ли? Чакам. Идва. Идва. Май много рано. Не мога. Ето го. Добре. Тука не би трябвало да има вече сега, нали? Чакай да се върна. Ух. На, ти тръгвай направо, какво чакаш? Добре. Чакай видя дали има тръни до тука. Има. Не виждам вратата! Направо си в момента, точно направо. Това е отворено, бе. Върли нещо. Може би. Чакаме. Пивам вода. Тръгвай. Потегляме. А, пил. Как гардероб? Ай, 97. И тази няма беше отворил вече. Знам. Ако си отворил преди, това няма смисъл да чакаш. Ето я. Добре. Отварям. Той е със сигурност. Мъжното можеш да ръшнеш. Чакай. Ако се натаковам на... Даде на капан. Пиром... Добре. Тръгай, да. Оле, две такива едновременно! И повече ще стават, ако не стигнеш бързо. Да, ма не виждам. Направо си. Брата! Накрая съм, това е. Брата, аз ще я да го ръшам. Да, ти си ненормален. Няма май чудовище. Отивай. Така, 98 и това е. Ръшвам го това. Има цвете. Чакай малко. Ясно. Гледам, бе. Надясно. Айде! Това е. А, то май тия цветя нищо не прави. А, чакай, що? Що има още? Защото това е последната стая. Оле, то беше различен финала тука. Моля? Не си ли го спомняш? Не. Яс! Монстъра не знам къде избяга, но аз влизам.
и започваме. Гранде финалето. А ето го, появи се. Чакай малко. Започнах гранде финалето аз. А, че само 2 секунди. Ей, нямам такова. Ще ми трябва ключенцето. Добре, дърпам ръчката и изрода се появява. Уа. Сега, тук трябва да събираме някакви други неща. Какви бяха те, обаче не знам. Олилей. Зад мен ли е? Естествено, че е зад тебе. Ма е бавен. Не клякай още, зави два завоя. А аз някъде се набих, брат. Добре, взимай тук има физове. Те са ми светнали между другото, защото изчаках доста те време. С... Не, светят ми в синьо. Ами да, те винаги са светили в синьо, не помниш ли? Не, не са. За тебе има. Чакай, че има изрод. Ето тук също пред тебе има горе. А аз нищо не виждам обаче. Горе на тебе. Та бе, ама къде мога да се скрия, тук е въпроса? Никъде, клечиш и това е. Ехо. Така. Аз съм задънен улица между другото, тук дойде ли ми съм мъртъв? Той. Нямам никакво осветление, пич. Той. Това ще излезе на завоя. Пате, той. Ако дойде, той съм мъртъв. Скри се, бе. Аз съм дед, май. Добре, мина. Излизай наляво, тръгвай. Чакай. При, минава, върши се. Нищо не виждам. Давай надясно. Стой. Много си смел. Ту си смел, ту не си смел. Назими ги всичките. Чакай малко, бе. Аз не знам колко взех вече. Нали, за тебе има. Не бяха зад мен. Бяха има за тебе една. Чакай. Брат, къде се е заврял? Назад. Спря. Та, чух, че спря. Брат, виж го къде седи! Ма добре, тръгни на ясно, моля ти се. И там отиди да си вземеш една самата батерия. Там няма нищо, а! Има! Тя е била... Крис. Така. Добре. Мале като нинджа съм. Сега. Да. О, не. Монстър е проблем. Не, няма проблем. Просто действай бавно. Влез сега. Чакай, той се връща. Той няма. Аз искам да го дочвам. Той няма да сме да го дочвам. Нататък, сега трябва браво, да изсвам. Минай. Вземи ги и трите. Това е само едно, бе, братле. Как така? Така, последно ми остава. Насам не съм бил. Да. Само че няма. А знаеш, че аз трябва да намеря и ключ. Знаеш, какво си мисля? Я ти точно там. Смисля нагоре по стълбите. Никога не е имало тук неща, че сега ага. Не има. Ага! Я виж! Ще го измисли по този начин. Чомбите. А! Това? Това е това да го направи ли? Направи го, да. Как да не го направиш? Естествено, че го правиш. Еми дава! Може би ти трябва всички ключове. What? Това е това? Портал. Там виждам. Що ми питаш тога? Дай нагоре. А, я стой. Чакай. Дай напред, там светиш. А, чувам ключа. Ето го това. Добре, готови сме.
А ключа къде е? Долу сега. Ключа е долу, където, където дойде назад. Ето го ключа, бе! What the fuck? Лъжец такъв. А не, там беше. Поне там светеше. Предполагам, че там светеше. Светеше. Не се така? Свети. Айде ти, изрод такъв. Време ти е да умреш. Така, айде да ти дъпна бушоните. Штрак, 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 ще го утрепя. Аре бе! Жичка, жичка, ток! Майко мила. Побърка се. Пускай си стените, айде навън. Върли се през това. Чай сега, имаше такова. Поп, 6. 5. 1. 4. 2. Това ти го беше оплескал. Така. 2. 6. 10. 9. Бях го плескал, защото не бях какво се случва. Но той е лесен всъщност. Така. И последно. 2. 6. 9. И последното е нищо, какво? Изчакай. 2. 9. 6. Нищо. 2. А не, 4. Ето го. Ма се е зол при портала. Стой. Готов съм, готов съм, готов съм, готов съм. Включихме асансьора. Оле, то се връща. Какво беше сега, бе? Пати, почвам да бегам. Изход. Рън. Ама портала. Оп, добре, натиснахме го. Айде. Моето скинче за 200% късмет при портала. Не знам как трябва да се върна и какво трябва да направя. Другия ама... път ще го направим с портала. Сядам си като пълен бич. И докато не падне това върху тебе. И отпътувам. Добро завръщане. Миналия път не успяхме да го минем. Малко по-бавно отколкото трябва, ама го минах. Айде. Тя ще ми откине асансьора. А те какво направиха с Doors 2, нямам представа. Както винаги, сигурно някаква драма и да се долучи. Це продължение. Ама не. Значи, остана да видим какво прави онзи портал. И да минем The Rooms. Ама за това нещо искам да пръснете лайк бутона, да се абонирате за канала ми и да напишете коментар дали желаете да го направим с монстъра. Разбира се, линк към групата и към моите UGC предмети ще откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.